Зимно затишие завладят трудовия пазар в водогорието. Обявените свободни работни места в област разград са само за хора с основно и средно образование. Търсят се кухненски работници, сервитьори, мелачи на зърно, фрезисти, заварчици, мехатроници, товарачи, гладачи, кроячи, шивачи, куриери и машинни оператори. Интересното тук е, че свободните позиции са заявени не от разградски, а от русенски работодатели. Гладка въздух за по-младите жители в областта е програмата на Федералната агенция по труда към Германското Министерство на труда и социалната политика, която предлага обучение и на език, и получаване на квалификация по определена дейност. Мотото на програмата е Работата на моя живот и предложението е за младежи в най-атрактивната възраст от 18 до 27 години.